Няма великотърновец, който да не знае паметника на асеневци, известен още като конниците. След хълма Царевец, това е едно от най-емблематичните и посещавани места не само от туристи, но и от граждани на Велико Търново. Привидно около паметника всичко изглежда наред, но когато човек погледне надолу към реката, се разкрива неприятната гледка на българската действителност. А ето как младите ентусиасти превърнаха тази тъжна гледка в едно прекрасно място за разходка.
Включих се в почистването, защото настъпи пролет и е много по-хубаво пролета да е пъстра не заради найлоновите турбички, ами заради цвета на дърветата. Това не е работа само на ентусиасти, това е работа и на общината и въобще на държавата като цяло, защото аз не съм видял държавата да организира кампания за почистване. Колко хора сте се включили днес, имаш ли представа? Днес бяха заявили около 200 човека, поне 100 видяхме от тях. Колко хора според теб трябва да се включат, за да бъде наистина чист? Всеки, който има свободно време и всеки, който иска да му е чисто. Кой не иска чист въздух, чиста вода, чиста храна? Трябва ли по-често да има такива инициативи? О, да, разбира се. Поне веднъж на 1-2 месеца трябва да се организират. Да се включи в почистването. Защото само според искам да докажа, че ние участваме в такви акции за почистване. Това е едно добро дело за гражданите на Велико Търново. Моето мнение е, че това е много добра инициатива. Колко хора според теб трябва да се включат, за да бъде наистина чист? Доста. Бих казала, че поне 80%, иначе просто няма как да се постигне желания ефект. Толкова много туристи идват годишно в Търново, а гледат тая мръсотия навсякъде около реката. Според тебе трябва ли по-често да се правят? Ами трябва и по-малко да се замърсява и по-често да се чисти, за да е по-чисто навсякъде. Не може само хората да се свалят бокуците, трябва някой да чисти след тях. Защото ни писна да бъдем в мръсотия и никой да не прави нищо по въпроса. Колко време според тебе ще бъде чист? 3 дни. Всяко чудо за 3 дни. Всяко чудо за 3 дни. Дано от тук нататък бъдем свидетели на обратното. На всеки 3 дни по едно чудо.